Знаеш ли какво е това? Възможност. Ако за 6 месеца удвоиш дневните на норми без да пада качеството, аз ти гарантирам помиловката година. Ще ми трябва свежа кръв в бригадата. Който поискаш. Сатъра. Абсурд. Кой идиот изкара Сатъра от смъртния етаж? Аз. Не знам. Ама мене не Сатъра ме притеснява. Що не работите? Една птица се е заклещила в машината. Аз мисля, че скатавате. Лачки. Аз. Включвай си друга. Пуснеш ли? Ще му скинам главата. Бекилски, там ли си? Какво е положението, Лалев? Барикадирали се в цеха и държат заложници. Кои са заложници? Разстрел. Ето ви чака всички. Опитвам се да спаса задницата. Но за това се замисля. Няма да изляза добро другар началник. Ще излязат. Стига да разберем какво искат. Каквото иска всеки пандичия. Свобода. Искам да ме направи като нея. Да ми даде крила и пирошина и да литна. Аз искам да си сменя главата. Как така? Не е така. Ти си наред. Желание. Нямам желание. Въоръжени са! Не разстреляте? Трябва си да убийци и да си лъж. Няма да ти се разбира. Искам само да се почувствам отново човек.